Днес отбелязваме Бабин ден по нов стил. Той е един от най-големите народни женски празници, посветен на бабите, които помагат при раждане, и на младите булки и невести, които са родили. Обредността на този ден е подчинена главно на желанието да се засвидетелстват почит и уважение към възрастните жени, които са бабували на родилките. Този празник е езически. Днес Бабин ден губи доста от обредните си обичаи, но пък се празнува от по-възрастните и е свързан с много смях и веселие. По стар стил той се отбелязва на 21 януари, когато е и денят на родилната помощ на акушерките и гинеколозите.